Чувстваме ли се понякога незабелязани, неоценени и необичани? Чувстваме ли се понякога, сякаш нещо липсва и имаме нужда от нещо повече? Целта ни днес е ти да разбереш, че някой мисли за теб и те обича с много специална любов. Любов, която надминава всички наши представи и не охладнява с времето. Любов, на която винаги можеш да разчиташ и да прибегнеш към нея в нужда. Всички ние мечтаем за добър живот. Има обаче една празнота в човешкото сърце, която никой и нищо не може да запълни. Един копнеж към нещо по-възвишено и по-дълбоко. Този копнеж е положен в сърцата ни от нашия Създател. Очите ни се хранят с красотата на света, но сърцето се храни с красотата на взаимоотношенията и любовта. Любов, която не поставя условия и е достъпна за всеки. Съществува ли такава личност, която е олицетворение на любовта и да е самата си същност любов? Кой може да опише любовта? Не е ли тя твърде високо, неизследимо дълбоко и безкрайно широко понятие? Любовта е желание да живееш. Тя е живот. Не знаем напълно какво е любов, но можем да я почувстваме, когато я срещнем. Способна е да дарява, да умножава радостта, да премахне тъгата от сърцето ти и да внесе мир и надежда. Повярвали сме в Бога, защото не можем да затворим сърцето си за любовта. Любовта има безкрайно много измерения и те са събрани в една личност – Спасителя на цялото човечество. Да срещнеш Христос означава да срещнеш истинската любов. Да опознаеш Христос и да живееш в Него означава да живееш в тази истинска любов. Задавал ли си въпроса, защо природата е толкова красива? Ти изобщо забелязваш ли я? Нашият небесен баща създаде всичко за мен и за теб в безкрайната си любов. В Псалм 3, 6 стих казва: чрез славата на Господа станаха небесата и чрез дишането на устата му цялото им множество. А в Псалм 19, 1 стих казва: небесата разказват Божията слава и просторът известява делото на ръцете му. Защо? За да разбереш колко много си обичам. Когато човекът потъваше в блатото на греха заради своя собствен избор, тогава бе създаден спешно спасителен план да се роди Исус. Той прие да скрие своята божествена слава в човешки образ, за да може аз и ти днес да го видим с очите на вярата и да се докоснем до Него. Погледнете Йоан 3,16. Защото Бог толкова много възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Исус наистина те обича. Това е истинската любов. Това е истинската любов. Исус те обича. Теб, който страдаш, теб, който се чувстваш сам, теб, който си объркан, нещастен, бездомен и може би се чувстваш ненужен за никого. Отвори очи, за да видиш прекрасната природа. И там ще видиш любовта на Господа. Исус наистина те обича. Той има нужда от твоята близост. Отвори Словото на Бога и там отново ще откриеш любовта му. Разговаряй с Него в молитва, за да усетиш, че е точно до теб и да усетиш,
топлината на неговата прегръдка. Прегръдка толкова топла, толкова силна, продиктувана от една безкрайна любов. Усети ли я? Браво!